От Париж се връщаме обратно тук в София и ще си говорим за авторските права на музикантите. Гости в нашото студио са Ценко Минкин, председател на Музикалтор. Добро утро! Добре дошли в нашото студио. Атанас Димитров, председател на браншова организация на ресторантьорите в София. Добро утро! Както и Георги Дамянов, директор на дирекция Авторско право и сродни права към Министерство на културата. Добро утро! Добре дошли. Здравейте. Преди да почнем разговора, да честитим на Ценко при избирането му за председател на Музикалтор. Има ли реални резултати след промените, приемането на промените в Закона за авторското и сродните му права? Последните редакции бяха на 25 марта, нали? Да. Мога ли аз да кажа, не за друго, понеже все пак става въпрос за Закона за авторско право, който ние сме подготвили като изменение и допълнение, после вече Народното събрание прие. Най-важната част от промените, които трябваше да станат факт, беше по отношение на дружествата за колективно управление на авторски права, които, може да се каже, в тази много разпространена електронна среда осъществяват защитата, правата на най-голямата част автори, които имат такива права. И целта на промените беше да се тези дружества да бъдат от една страна укрепени като авторитет в обществото и второ, техната дейност пък да бъде така наблюдавана, не контролирана естествено, защото те са частни издружения в полза на своите членове, а да бъде така наблюдавана тяхната дейност, защото в техните ръце се съсредоточават големи средства и естествено, че държавата трябва да има поглед върху дейността на тези дружества, всичко да бъде законно. Това се случи и второто много важно нещо, което стана като промени, са при нарушаване правата на Закона за авторско право и сродните му права, много се завишиха глобите и санкциите срещу нарушителите, с което законодателя искаше да каже, че крайно време вече наистина правата на тези, интелектуалната собственост на всички тези автори, изпълнители, продуценти на звукозаписи, на филми да бъдат защитени сериозно в нашата държава. Събират ли се тези глоби, ако се наложи? Събират ли се авторските права? Сега се започва с санкциите. Искам да кажа, че от месеци ние добре работим с БАРС, с нашите контрагенти и ползватели. Става дума, искам да кажа, че не става само за ресторантьори, а за целия спектър на ползване на авторска музика. Като се почне от радиа, телевизии, ресторанти, всякакъв друг тип ползване на музика. И тук искам да кажа, че санкциите са на два степени. Леката е от 2000 до 20 000 лева, втората е от 3 до 30 000, а по член 172 от наказателния кодекс от букви А, Б и В от 1 до 5 години затвор. Значи и наказателна отговорност. Да, има и наказателна. Тя имаше и честно казано, не бях наясно, че има и наказателна. Но има и наказателна. Музикалтор е сключила с вашата организация едно споразумение. Това е стъпка напред към изплащането на авторските права, нали така? Ами да. Първо искам да кажа, че Браншова асоциация на ресторантьорите в София, основната и цел в тази обстановка, стояща пред нас, е да оптимизираме разходите на ресторантите и на хотелите. Непрекъснато всеки месец сме изправени пред нови предизвикателства, включително наредбата против тютюнопушенето, включително икономическата обстановка, която е. Плащаме най-различни данъци, такси и така нататък. Не искам да влизам много подробно. Затова си поставихме определено за цел да намалиме разходите. И искам да се обърна към всички наши членове, ресторантьори в София и в страната и хотелиери, че това споразумение е голям пробив с оглед на това, че ние заявихме определени нива на плащане към дружествата. Съответно, ние ползваме доста големи, бих казал дори надхвърлящи 50% отстъпки към членовете. Това спестява разходи в това сложно време. Именно поради тази причина аз искам да ги призова да се обърнат към нас, за да може тази година да постигнем обемите, да се разплатиме всеки един ресторантьор, да мине през рамковото споразумение с цел
до година не може да запазим отстъпките си като добри търговци. Хората без законодателя е изразил волята си. Авторите няма коментар, че те трябва да получат средствата, тъй като те са заработени и основно всеки един ресторант и хотел, основно ние продаваме освен продуктите си, всъщност фона, който служи за извършване на нашата дейност, това е музиката. И ние явяваме се консуматори на тази музика и от тази гледна точка, нали, трябва да бъдем добри партньори. Говорихте за разплащане, всичко за добро партньорство. Всъщност, кажете, скъпо ли ви излиза, да кажем, на година това нещо? Ами вижте, това вече... това вече зависи... Извинявам се, колега, за да е ясно, за да няма спекулации повече. Тарифите са направени и са готови отдавна, тъй като и господин Дамянов знае, че ние заедно работихме по поправката и приемане на закона. Знаехме, че това ни чака. Те бяха актуализирани и тарифите са изработени съвместно с ползвателите. Искам това да кажа. Това са общо дело и с огромната работа. Тя е, бих казал, една научна разработка на Института по пазарна икономика, който е съобразен и с европейските норми, но съобразен с българската икономическа реалност. Тъй, че ние искаме едни суми, които са абсолютно платими, реални, които могат да... Това беше интенцията. Които могат да увъзмездят авторския труд. Нека да не се спекулира повече с това. След това има още нещо, което е много важно. Мюзикалтор, дружествата имат ясни правила за разпределение и регулярно за тяхното разпределяне. Тъй, че те отиват, искам да знаят всички ползватели, че те отиват директно при авторите, на базата на направения мониторинг и дадените приети от дружествата правила, според всички европейски норми. Ние даже сега до април оправихме всички вътрешни нормативни актори според изискванията на Конфедерацията на дружествата с седалище в Париж, СИЗАК. Сега до края на април вече това нещо сме го еднакви. Минута и 30 по моя вътрешен часовник до края на предаването. Майче и по външния така. На въпрос искам да отговоря дали е скъп. Сега аз пак искам да отправя, да спомена. Не са важни разходите, важни са приходите. В момента ние имаме намалено потребление. Всяко нещо е скъпо. Въпросът е доколко е допустимо. Ние сме сметнали, въз основа на договорките, които направихме с Music и Профон, и тези отстъпки, че вече за ресторантьори и хотелиери е достъпно. Може да си го позволиме. И Така, точно. А аз само да кажа две-три думи. Това, което ние вършиме, т.е. контролираме изпълнението на закона, контролираме и дейността на дружествата. Т.е. в този смисъл министъра на културата може да отправя запитвания, препоръки към дружествата и те са длъжни да спазват неговите препоръки, да дадат отговор на неговите въпроси. Тоест, дейността на дружествата се контролира. А по отношение на заведенията искам да кажа, че ние проверките ще продължиме, не сме спирали. Просто искаме да предупредиме максималния брой ползватели да си изключат договорите, за да не се налага после да плащат глоби по 2 до 20 хиляди лева, които наистина са много сериозни. Добре. Желая хубав ден. Благодаря ви много. И да спазваме законите. Чудесно пожелание. Останете с новините и Аделина Радева. Довиждане.